Здравейте всички! Сега ще разгледаме един прост файл менеджер, POI, ако се казва така. Виждате, веднага влиза в SD картата. Това са някои от файловете ми. Има отметки, търсене, настройки за Multiselect и Create Folder. Нека видим настройките. Да се сортира по име, размер и последно модифициране. Това второто точно не мога да го преведа, но мисля, че трябва да значи в нарастваш или нещо такова. След това да се скриват някакви папки, да се показват всички... Забравих как се превеждаше warning, предупреждение, съжалявам за това. Скрит файл, долове, може да си слагате use dark theme, обаче това изиска reboot и clear history. Изобщо изключително прост лаунчер. Ако задържим на дадена папка, може да имаме open, delete, cut, copy, compress, shortcut, rename, bookmark, details, more. Какво има в more? Wow, това е интересно. HTML View, Music, Manager, Text Editor. Добре. Изобщо доста прост. Може естествено да сте в системата на телефона и вече да отидете SD карт и така нататък. Изобщо проста програма с елементарен интерфейс. Благодаря ви, че гледахте клипа.